Здравейте, Blizzard! Здравейте, потребители на YouTube! Ние сме Blizzard Craft и това е нашия четвърти епизод. Вече почнах да бъркам. Някой иска ли Iron Match? Аз вече имам видео. Ето на тебе. Да се покефиш малко. Аз имам. Колко? Аз имам един. Аз имам Всъщност, два. значи имам камени. В кой ми спам? Така мразя спам мачите. Аз правя се някой да ми спами много в скайпа за глупости. Така обичам да ми. Ей, Да не харча ненужния материал. много с такова вече все пак ще оставаме така да се постъпят всеки случай. Взима и дават експириенс. Не дават. Пу, мама ти. Кое бе? Кое? Не, обърках се. Аз си метнал той. Не, това е често тръгва се. Тай. Айрон, тука, кабел. Спри. Кое? На него и на мене. На тебе. Само ла, само дръ. Само говориш. Това е нашия Chiban Home. И пише Only for Mangals. И аз не знам защо. Сега мисля да напиша евент на спон и да метна едно дърт и едно стъкло. Не ми пише си. Така. Майете се, моля. Сега ще направя един много скъп ултар. Или имаш преди тотем? Да, същото. Щупет. Не това. Тотемът ми не е готов. Така. Трябва ми от някъде да се кача. Фу, бъгна. Само имам много малко материал, така че ще трябва да... Ето го тотемът. О, някакъв идва. Да, Бичи. Виж за тебе. Зад мен да. взима нещата от честа. Чакай. Марусо. Цигански сервер. Как да ми... Той не ги взела, мамо. Ние ги взехме. Да, вземи ги. Ние ги взехме, бе, тапак. Окей. Всичко ли? За кой не мога да го убиме? Това е не PvP. Сега ще защитя къщите. Баси, ще ги псувам вече. Чай, аз ще го посъздам. Ще го видя откъде идва. Какво ще му хакна в нета? Къде ще знаеш ти двамата? Чакай, някой има ли знаци там, дето глупости читал? Той този ги взе. Мама му педеращина. Не, аз ги взех. Така ли? Добре. Я ми ги дай. Той напише на нещо. Той този къща, не е много далече. По-напред. Баси педерастския сервер. Ако сега нямам защита. Я подай той. Тук където напише да привата или там протекшение. Да, я знам си какво. Дай го. Циганско. Аз знам един сервер, дето много хубаво се защитават нещата. Да ви кажеш ли? Нищо пък. Оф, бах стишивания сервер. Да ви покажа ли кой е сервер? Знаете ли какви такова ще имаме? Какви съседи имаме? Някакъв с Armor, Helm и Chest и Diamond Pant. А другия? И Enchantment даже. В ЕСЕ ще покажа Това кой е най-якия сервер с защити. имам 5 айрон. Не знам откъде. Ще направя шлем. Направи обувки. Не, имам шлем вече тук. Аз имам преди тя. Ще ви дам такъв, не такъв цигански сервер, където има яко защити. Ето. И мисля това да е финалният епизод от Survival-а. Да, път ще се казва
Прецакан сервер. Прецакани сме. Не, Прецакахме се. следващия път ще си баннат. Така, това беше от нас, IP-то ще е долу инфото. И Да, това посветя с бехме ние оцеляването. Blizzard Craft. Чао от нас.